Днес ще правим казанак. Хайде! В малка купа смесете затопленото прясно мляко. Млята и захарта, една чайна лъжица и оставете за 10-15 минути, докато маята шупне. В друга купа разбийте с миксер и яйцата и кафявата захар. В голяма купа пресейте брашното, добавете солта на стърганата лимонова кора. Направете кладенче и излейте ячената смес и шупналата мая. Разбъркайте добре с лъжица, а после замесете тестото. Прехвърлете готовото тесто в голяма купа, намазана с малко масло. Покрийте с кухненско стреч фолио и кърпа. Оставете да втаса за 2 часа. Когато тестото е удвоило обема си, разточете го върху набръснен плод на кора с приблизителни размери 60 на 60 см. Слагаме маслото. Кухнята помага. Обилно. Слагаме стафиди, да ни е по-вкусно. Сега го правим на плитка и ще го поставим в съда за печене. Поръсваме с захар, обилно, за да е по-вкусен и по-сладък. И го оставяме да втасва за още 30 на минути. И ще печем след това. Махаме фолиото и ще преминем към изпичането. Печем на 180 градуса. Печем за 45 минути. Като след първите 15 минути покрийте с фолио, за да не изгори отгоре.
описанието може да видите и рецептата. Кая, дори кучето може да опита. Но аз не е любиме. Лъжно.